Здравейте! Като се подпишете, ги усетихте по-добре, трябваше да ги сложа някакви там да ги усещате и ви етеричните масла. Аз сега ще се помагам, защото всъщност тази тема, която аз ще ви представя, е нова и за мен. Тоест, за първи път, че говоря за етеричните масла, желанието ми да подготвя тази тема беше самото ми желание да започна повече аз самата да ги ползвам. И тъй като много лесно се говори, както да тръгвам сега разказа за Clean Dirt, след като вече го е направила. И аз с удоволствие говоря по същия начин и за Clean Dirt и за останалите продукти на компанията, защото всичките ги ползвам и много си ги обичам. И много благодаря, беше страхотно. И всъщност, надявам се на следващия път, когато говоря за етеричните масла, да говоря по същия начин, без да си помагам. Но за сега всъщност много малко опит имам. Не че изобщо не ги ползвам, но масово, знаете ли етеричните масла в каква посока се ползват като цяло? Ароматерапия, инхалации, дишване и масажи, а може и вътрешно. Нали? Само че в интерес на истината това не се препоръчва примерно за Европа изобщо не е позволено да го препоръчва, въпреки че в щатите нашите етерични масла са позволени и за вътрешен прием, защото са съвсем чисти. Абсолютно натурални. Нашите са и безвредни, т.е. самите избора на компанията, която е правила понеже на гамата на етерични масла страшно много, Forever е избрала определени такива. Да, аз не се сетих да се сменя слайдовете. Няма да го включвам, само ще така да ги виждате. Всъщност тези, които Forever е избрал, са нещата, които най-много ползи може би да имаме и са абсолютно безвредни дори за вътрешните. Но като цяло, първо ще започна с това какво всъщност се случва, когато ароматите, как точно стигат до нас и как ни помагат ароматите. Домислили ли сте се, защо се чувстваме по-добре в природата, в големия град? Много са фактори. В интерес на истината, но един от факторите са точно ароматите, на билките, на тревите, на природата цялата, на дърветата, цветята. И всъщност ние си живеем в симбиоза с тях и това ни кара да се чувстваме добре и при определени обстоятелства. Много често знаете колко е важно емоциите ни, мозъка и обонянието са много тясно свързани. Сигурно ви се е случвало, като сега както стърчат лепите, като лините под лепата, за какво се сеща. Аз се сещам за моето детство, например, защото на улицата на къщата на баба ми и дядо ми цъфтяха лепи. В момента, в който цъфнаха лепите, аз вече бях в ваканция и ние беряхме лепи и предавахме с дядо за билките, които събирахме. Това бяха първите ми, честно така, от детския ни тук си скарни парички. Това беше така много хубави емоции. Всъщност искам да кажа, че всеки аромат предизвиква различни емоции в нас, според това какво сме преживяли и как ни кара да се чувстваме. И затова е толкова силна ароматерапията всъщност, защото мозъкът е най-силното нещо всъщност. И ние така го възбуждаме. Какво се случва, когато как работи всъщност обонянието? Обонянието е в много директна връзка, както казах, с мозъка, то предизвиква отделянето на хормони. Когато ги отделиме, центровете в мозъка са различни. Различните аромати предизвикват отделянето на различни видове хормони, защото попадат в различните центрове на мозъка. Тези хормони са тясно свързани с жлезите за вътрешна секреция. Оттам тръгва абсолютно всичко в организма. Сигурно сте чели за това, не знам, тя Рен като биолог, сигурно може да изнесе още една лекция, сигурно ще ни е много интересна. Но аз понеже не съм такъв, аз съм инженер. Няма да мога да вляза в тези детайли, но съм разбрала, че всъщност всичко в организма е една съвършена система, тя влияе много добре и работи хармонично. И всъщност ние, ако знаем как да ползваме тези аромати, ще можем да се чувстваме много по-добре и да си помагаме чисто за профилактика на какъвто и да е проблем, всъщност бихме могли да се чувстваме просто, да живеем в един по-добър свят и да пренесем природата от дома, което целта ни е максимално да сме близо до природата и когато сме в големия град.
Всъщност начините, по които можем да работим с маслата, са тези когато попаднат върху кожата етеричните масла, стимулират кръвообращението, по този начин също влизат в организма. Аз първоначално това, което искам да ви кажа е общо за самите масла, после ще обърнем внимание на съответните комбинации и съответните монопрепарати, които имат като етерични масла. Много е важно обаче да знаем, че има някои характеристики, които трябва да знаем с тях, да знаем как да ги ползваме. Етеричните масла, всъщност маслата въобще се делят на етерични и базови. Етеричните са самите аромати, концентрираните аромати. Те се извличат по различен начин. Има такива, които се извличат с парни дестилации, такива, които се извличат с студено пресоване, например, от цитрусите винаги се извличат с студено пресоване чистите аромати, нашите са такива. Примерно тези, които са както лавандулата и метод от винки, там е парната дестилация. Всъщност много са концентрирани, страшно много количество. Примерно аз съм чела, че за розата, за да може да се направи 1 кг масло от роза, чисто масло от роза, са нужни не 6000 тона или 6-8, а 6 секунда само ще прочета точно. Да, всъщност 6-8 хиляди тона, не 6-8 тона, защото първоначално го прочетах като 6-8 тона и пак не се стори много. Ако да разбрах, че е 6-8 хиляди тона всъщност листа от роза, за да може да стане 1 кг масло, можете да си представите, примерно, ако изцискате кората на един цитрус, ще получите, това ще е пресоване, също ще получите 1-2 капки етерично масло. Може да си представите колко цитруси, колко огромно количество. Примерно, ето това шишенце лимон, има 5 мл. 5 мл етерично масло. 1 мл сравнява средните с различна концентрация, т.е. различна плътност, по-скоро са маслата, но средно 1 мл сравнява на 20 капки. За 5 мл колко много цитруси са нужни. Тоест, това е причината етеричните масла да не са с много ниски цени, ако се плашите от това на пръв поглед, но всъщност ние ползваме много малко количество от тях, така че мога за пример да дам, че примерно за да ползваме нещо в тези за ароматерапия лампички, които са свещички отдолу, се слагат за едно помещение от 20 квадратни метра, се слагат чакове както само, нали? Тоест те много дълго време се отдават, дори след като ги изключиме, те ще продължат да отдават аромати. Има и електрически лампи, когато всъщност говорим за вдишване на етеричните масла, първо извинявайте, аз понеже малко хаотично говоря, първо обясня, че етеричните масла не са мазни. Те са летливи и всъщност много високо концентрирани субстанции. Ако ги капнете на лист хартия, няма да образуват масно петно, защото те въобще нямат никаква мазнина. Те като цяло, дори базовите масла вече са мазни. Тя ги ползваме, за да можем да нанасяме етеричните масла върху кожата. Етеричните масла не могат да слагат директно върху кожата. Могат да се вдишват с ароматерапия, могат да с инхалация също да се вдишват, но ако трябва да ги нанесем на кожата, трябва да бъдат разредени в базово масло. Дори когато се ползват в вани, там също много добре можем да си помагаме чрез ваните. Ваните може да бъдат и цялостни, могат да бъдат и само седящи, и само за ръце, само за крака, зависимо върху какво искаме да работим. Във ваната етеричното масло също е хубаво да се разреди първо в малко базово и тогава да се капне в ваната, защото така по-добре ще се разтвори. Въпреки че мазните неща не се разтварят, ако примерно решите да ги приемате вътрешно, примерно може да си правите лимонада лято. Седите си лимони и само ще погледне концентрацията за лимонадата. Чак вече не се сещам къде беше точно лимонадата, но ще ви я кажа по-късно като я видя. В една капка мета в 5 литра вода. Такова разреждане трябва да има, когато се приема вътрешно. В никакъв случай директно. И когато се сложим в тези 5 литра вода, трябва много добре да се разплави, за да се разбие, за да се разтвори и да може да се, само така
бихме могли да го приемем, като всъщност лимон с една капка ленка на 5 литра вода прави страхотно лимонада. Има различни начини. Всъщност истината е, че с вътрешния прием ментата, лавандулата и лимон могат да се приемат и вътрешно. Тези лавандулата, особено абсолютно безвредна за вътрешен прием. За лавандулата, между другото, всяко от вътрешните масла, мента, лимон и лавандула, има по нещо, с което трябва да се внимава. Ако искате си ги запишете тези неща, за лавандулата е това, че тя сваля кръвни. Тоест хора, които имат ниско кръв, трябва да внимават с лавандула. А тези, които имат високо, може да... Имайте едно много просто така пишем. За лимоната, примерно, трябва да се внимава, когато го слагаме на кожа, особено на лицето, и има слънце, защото е цитрус. И може да се създаде проблеми. Зимата се ползва без проблем за лице, иначе те са много силно регенериращи почти всички клетъчни масла. Лавандулата и лимона страшно силно регенерират клетките и много се ползват към козметиката за лице, но с лимона трябва да се внимава през лятото, когато има слънце, защото цитрусите сваляват те на кожата и това предизвиква образуване на тъмни петна и наистина трябва да се внимава. Тоест не са много страшни негативните на маслата, но трябва да имате едно много. А за ментата единствено е нещо, с което наистина трябва да се съобразяваме, защото хора, които имат проблеми с сърдечната дейност, трябва да внимават с ментата. Тоест за сърцето може да бъде някакъв показател, но всъщност хората усещат. Другото, което всъщност е важно при етеричните масла и можете сами да прецените дали това е съответно етерично масло за вас, да самите вие да го подушите. Когато го помиришете или сте в помещение, където има това масло и се чувствате добре, значи това е подходящо за вас. Ако нещо ви кара да се чувствате дискомфортно, най-вероятно това етерично масло не е за вас. За вас организма и нашия организъм е перфектна система. Той много добре преценява от кое се чувстваме добре и от кое не. И ако наистина нещо ни носи някакъв дискомфорт, е по-добре да не го ползваме. За етеричните масла това важи много съществено, но имайте предвид, че ако тръгнете да душите етеричното масло в самото шенце, а не разтворено в вода и по друг начин, вие въобще не можете да добиете представа за оргазъм. Въпреки че много се усеща на това много силно. Има етерични масла, които са с много силна концентрация и такива, които са с не чак толкова силна. Примерно, лавандулата и лимона не са от най-силните, а пък ментата е много силна. И когато ги ползваме за вана, например, или във вана се препоръчва 5 до 8 капки да се сложи от съответното етерично масло. От лавандулата и лимона могат да се сложат спокойно 7-8 капки, в вана от ментата би трябвало да се сложи повече от 1-2. Много концентрирано на аромата и може да, ако има някакъв проблем с сърдечната дейност, може да се почувства добре. И затова също много концентрираните етерични масла трябва да се слага от тях по-малко. Принципът в ароматерапията е да слагаме по-малко, отколкото повече. Тоест, принципът на мечото не важи толкова повече, в никакъв случай. Трябва много по-малко. Тоест, винаги ако се колебаем колко да сложим по-малко. Защото са много силно концентрирани. Какви ползи има от етеричните масла? Антибактериални, противовъзпалителни, регенериращи. Сигурно сте чували за фароните и гробниците и каква тайна се крие в това много дълго време да се запазят телата на тези фарони с хилядолетия. Всъщност те са ги обработвали още от древността с етерични масла. И заради това регенериране на клетките толкова дълго време са успяли да... И наистина много масово се ползват за най-обслужите и на качествената козметика се слагат етерични масла. И ние започваме да си прибавяме. То ни вече има в крема си за лице. Сега ще скажа и конкретните концентрация. Конкретното, но това вече трябва да го чета, защото не го помня. Само за да не прескачам, ще вървя малко по-системно по това, което съм си записала. Да, те са на години. Значи, като принцип, за когато ги ползваме за кожа, правиме за тяло. Тоест, 2% разтвор. Тоест, в базовото масло, на 50 мл базово масло, слагаме 2 капки етерично масло. 20 мл 20 капки етерично масло. А когато става дума за лице,
на 50 мл слагаме на 10 етерично масло и всъщност тази концентрация дава от 1-2%. За лице и за още нещо имаше всъщност, при децата също 1% се прави. Аз вчера ходих и си купих, почнах да кажа, че ми са такива малки шишенца, продават се на определени места, в които можем да се направим различни разреждания, защото базовото масло е едно. Ние имаме различни и комбинирани, може да брати и комбинирани трябва да разреждаме. Всъщност можем да се направим различни разтвори в отделни шишенца, базово масло и съответното количество етерично масло, да го ползваме, нали, така както искаме за кожа. И ние бъркаме всеки път, нали, така да си ги съхранява, продават се такива малки стъклени шишенца и всъщност с едно базово масло, ако правим малки разреждания, в малки количества, можем да ползваме за много различни разреждания и всъщност за различни неща ги ползваме след това. За съхранението, да ви кажа. Защото те, ако не се съхраняват правилно, много бързо ще изветреят. Значи съхранението трябва да бъде добре затворени, плътни, на тъмно и ако може да студено. Хладилник е най-добре. Значи след отварянето на етеричното масло, то трябва обикновено година. Обаче ако се съхранява в хладилник, може да скара и 5 години. Цитрусите са малко по-неправилни и те задължително трябва да са в хладилник. Базовото масло задължително също трябва да е в хладилник, защото иначе може да гърмясва, като че в нашото има толкова аром, всъщност няма опасност от гърмясване. Аз лично мога да ги държа в хладилник. Това е съществено важно. Така. За инхалациите, каква е концентрация? Една капка разтваряме в 2-3 литра вода. Когато искаме да правим инхалации, при ароматомалампите 5 капки за 20 квадратни метра, площ, винаги обаче трябва да има вода. Тези лампички, които се свежат отдолу и се изпаряват, имайте предвид, че трябва да внимаваме да са в разтворена вода, защото когато се изпари, стане само маслото и започне да се върчи, то става токсично. Трябва много да внимаваме при тези лампи. При електричните не знам как положението ми са на електрическата, да може да е същото. Това е много добре, значи трябва да си купим електрически. Защото те свещите тук изпускат някакви аромати, които не специално парфюмните свещи не са май. Тези, които масово се продават, те парфюми може да не са лоши, но тези, които доколкото знам, има и там значение какво ползваме и трябва да това да предвидим в принцип. Така, нанасяме още тези неща, успях да ви кажа и без да се водя. Лавандулата е най-чиста, т.е. най-спокойно може да се използва за вътрешно приложение. Сега вече мога да мина спокойно към съответните видове, за да се виждате какви са ползите и приложенията на съответните вътрешни масла. Като цяло, лавандулата има най-много приложения. Тя е най-широко използваната вътрешно масло по принцип. Най-силната и полза е имунната система. Всъщност аз като четох ползите на лавандулата и асоциирах толкова регенериращи се свойства, имунната система и болкоуспокояващото болкоуспокояващото действие на лавандулата е много силно. Имате ли някакви видове разположения? Ние веднага, когато ни направиха представянето за вътрешните масла, изпробвахме просто в нашата група, там на място имаше момче, който беше с зъбобол и наистина изтръпна мястото и веднага мина моя мъж преди 2 седмици също беше с зъбобол през уикенда, реши, че няма да притеснява стоматолога си и вика, давай нещо за зъбобол и аз направих същото. И много мина веднага. Следващия ден още не беше, че ще ме заболе, като казвам так. Не, капка етерично масло лавандула, когато е спешната медицина, може да се слага, специално за добол, може да се слага директно на мястото и при още един охапване на змия. Не само на комари, които правят Да, също може конкретно да се сложи тъпеното етерично масло директно върху клечка за уши една капка и на болния зъб, там където боли. Изтръпва и на минутата минава, просто наистина веднага. И няколко пъти го направих преди да заболя към това, така си помогна всъщност.
противодейства. Сега, примерно, ако ви боли корема, трябва да разредите базово масло и да намажете добре коремната област. Там, където имате съответно проблем, може да се приложи и директно. Ако много ми хареса приложението за когато около вас има болни хора. Тоест, когато сте, примерно, в градския транспорт, знаете, нали, пътувате, има вирус, всички кихат, кашлят, се притеснявате на една салфетка, капка лавандула, или лимон може също. И това ви пази, дишите си е просто, и това ви пази. Ако нещо чувствате отпаднали, това също много силно, между другото, лимона е стимулиращо, и лавандулата е по-силно. Противовъзпалително, антибактериално, регенериращо действие, като по принцип при регенерацията, когато ги ползваме за лице, т.е. в базовото масло сме разтворили 50 мл 10 капки, т.е. 1% концентрация, за да можем да го ползваме директно за лице. Не мажем зоната около очите, с изключение на лимона. Лимон може, секунда да не избъркам, но мисля, че точно за лимона. Не, извинявайте, не е лимона. Лавандулата може и за околочния контур. Иначе на цялото лице може и другите етерични масла, ако се търси действието на регенерацията. Успокояващо действие на лавандулата много силно намалява нивата на стрес. Една от най-добрите комбинации, когато сме напрегнати под стрес, е вечер след работния ден, за да се отпуснем, за да можем да спим добре, лимон и лавандула. Те много добре се комбинират тези двете неща масла, затова сега така ги комбинирах. Всъщност, дори може, ако примерно пътуваме и не можем да си носим аромалампите, просто на един тампон за грим да капнете капка лавандула, слагате под възглавницата и спите прекрасно. Те действат и на безсънието много добре. Ако сме тръгнали да се разболяваме, топла ванна с няколко капки лавандула и за безсъние също съм се записала. И че при хората с ниско кръвно трябва да се внимава, при високо кръвно много добре, защото го боли така ниско. Стомашните болки е уникално. Циститите. При циститите лавандулата при седящи вани може да се ползва. Там концентрацията беше... Колко беше? 4%. Сигурно да. Аз вече изгубих на другата нищо остана. Целулит. Помага за изхвърлянето на течност. На токсини. Не на токсини действаше. Лимона беше за течности съм записала. Да, всъщност това не целулит е свършено за това течности. Лимона и лавандулата и още нещо беше много силно за целулит влияе. Базово масло, като се сложи, може да се насъжи. Всъщност казват, че не съм го пробвала още, ама ще опитам. Да. Така, при охапване от уса, комар, може една капка лавандула да се нася директно, при спешни случаи само обаче пише. Шарка дерматит, екзема съм се записала в този случай също, лавандула може да бъде много ефективно. Етеричното масло от лимон. Лимона, и той има много приложения, противовъзпалително, противовирусно, за дезинфекция. Значи много масово хората, които ползват етерични масла в ежедневието, с лимона дезинфекцират и почистват дори никакви тоалетни. Аз не знаех за това. 3-4 капки в 2 литра вода може всичко да измием, така пише. И аз съм решила към нашата емпедия, с това, който се прави за почистване на банята, да пробвам с капките лимон, да видим дали наистина по-добре ще почиства. Противогъбичен, между другото. Да, сигурно. Ще го пробвам. Не съм отпазна, не съм го пробвала. Противогъбичното действие също е много така интересно, защото то наистина гъбичките много трудно се морят. Много хора страдат от гъбички. При 6 месеца редовна употреба на разтворено етерично масло от лимон базово и третиране на съответното място, казва, че гъбичките със сигурност ще бъдат изчистени. Имуностимулиращо действие, стягащо ето при лимон, на имуностимулиращата чак на 5-то място, докато лавандулата, нали, още това беше най-голямата полза. Стягащо свива поетата, с това има в нашия тоник да, лимон. Всъщност, стягащото му действие е добре и за кожата и пише, че много често се прилага и в водите. Понижава кръвното налягане, спира кървенето. Като за спирането на кървенето
на раната, при стомаха облегчава много киселини. Тоест, това също не го знаех, но ние понеже си имаме алоа за това и нали знае как да си помогнем за киселините. Детоцизиращо, подаграта, ревматизма, главоболието, всички тези неща можем да си помогнем с причинно слово от лимон. Много ефективно при херпес. Това също го пробвам, защото имам херпес, както и на малката. Лимон с лавандула, 4% разтвор, се нанася на мястото. Като се казвам 4% разтвор, прави се 4% са комбинацията от двете, всъщност. Не само лимон 4%, а лавандула, нали? Добре. Фототоксичен. Реагира на слънце, това да ви казах. Да се внимава с лимона, защото може да има зачервяване, петна, алергични реакции, не се ползва при излизане на слънце 8 часа преди това. Примерно, ако решите да го ползвате през лятото, когато има много слънце, можете да използвате 8 часа преди това. Не трябва да изчакате 8 часа преди това. Това е така, защото е студено пресовано. Ако беше парна дистилация, нямаше да е така, обаче цитрус и с кафе е студено пресовано. Лечивата мента. Лечивата мента, какви храните? Свършваме сега по това след. Повлиява дихателната система, тя е най-силна при дихателната система. Има отхрачващо действие, имуностимулиращо действие, пак противовъзпалително, противовирусно, много концентрирана. Тоест там това, което казах, че ще използват по-малко капки, действа стимулиращо, много разредена да бъде и адаптоген. Тоест в ниски количества не е толкова силно като влияние, в високи количества. Тоест, когато има ниско кръвно налягане, трябва да съвсем малко да ползваме, за да не влияе. Примерно, ако искаме да свалим кръвното, може малко повече да сложим. В ниски концентрация успокоява, висок стимулира, може и да раздразне в високи концентрации. Ползва се и при мускулни болки, т.е. когато човек интензивно спортува, може преди това да се направи една баня или да се направи масаж, но дори и след вече налични мускулни болки, може също да облегчи, не само превенция, а и след това. При умора много добре действа. В колата най-добрата комбинация е мента и лимон. За когато шофираме да хем да сме будни, лимона ще ни се буди, защото ментата иначе тя повече може да успи, обаче понеже действа добре, за да не сме уморени от пуска. И затова всъщност мента и лимон тази комбинация е най-добре. При храносмилни повръщане в колата успокоява, т.е. хората, които имат проблеми при пътуване, им става зле, повръщат, ако има момента, няма да имат този проблем. Слънчеви изгаряния, даже слънчеви изгаряния помагат, но трябва да бъде много силно възредена и има силно охлаждащо действие, заради което всъщност има, това е нещо, което пречи на сърдечните дейности, явно силното охлаждане, когато човек има сърдечната дейност. И трябва да се внимава, ако напълно пише лекарства, да не ползвате мента, защото тя влияе много по-силно на мозъка и може да неутрализира действието на хомеопатия. Какви са ли композиции? Комбинираните масла, вече там има много в тях комбинирани, синергично си действат, за да може да получим съответния ефект. Те са три: облегчаващ, тонизиращ и успокояващ. За трите варианта, които можем да ползваме. Облегчаващия може да ни успокои болките, каквито и да са. Болки от различен произход може да си ги разредим в базовото масло, така че да може локално да се носи, особено на базовите точки. Те също не се ползват неразредени. Това, което всъщност пропуснах да кажа, беше... Що пак ми излезе? Като е толкова много бързо да ми една мисъл за нещо, което... За базовото масло. То е много лесно, много е хубаво да се прилага при хора, които са много чувствителни на аромати, не могат да приемат всеки аромат, могат да само с базово масло. Защото базовото масло е уникално като комбинация. Аз си го бях записала още в
самото начало. Много хубаво, каза дамата, която се занимаваше от 12 години с етерични масла и ми правеше представянето. Шипка, сусам, кресия, алоe има в него и може директно да се ползва за малко за бебенцата след баня. Уникално. Това също пропуснах да кажа, че всъщност те задържат влагата в кожата, не умазняват кожата, задържат влага. И това е много добро за кожа, които имат проблем с сухократа. Така. И сега някои конкретни приложения съм си записала. При умора след работа, лавандула и лимон, както казах, повечето етерични масла са имуностимулиращи. Базовото е идеално за целулит, т.е. базово с лимона и лавандулата, са много добри за целулит. Сусама също помага за свързването на токсини. Също сусама е за токсините. За бебетата са много подходящи. Ментата да не се използва в това, ви казвам, когато са проблеми с сърдечната дейност. И е прекрасна при дихателната система. Лавандулата помага при безсъние. Паник атаки успокоява. За бремени много внимателно, защото има масла, които са маточни стимуланти и може да помогнат за свързването на плода. Тоест, когато аз мисля, че тези масла точно не са проблемни при бременност, ама трябва да се внимава по принцип за бремени с етеричните масла. Лавандулата е имуностимулатор номер 1. За уход, когато това беше това, което ми премина и не се сетих. Когато имаме нужда от спешна помощ, ще правим 4% разтвор на етерични масла, т.е. 40 капки 50 мл базово масло и 4 капки 10 мл. И можем да си помагаме при спешна помощ. Примерно боли ми ухото, само че не се капва в ухото, се маже ушните ми. Може да се намаже се плочи, като боли. Всякакви спешни случаи пише, че могат да се помагат от тази концентрация, малко по-голяма. Сутрин при взимане на душ можем да си капваме капки лимон и мента някъде в страни, така че изпаренията да действат от топлия душ, но да не отиват в сифона, да не е близо до сифона. И всъщност това ще действа вместо кафе. Ако искате да спрете кафето, лимон и мента сутрин с душа. За това зависимост не пише, обаче, тъй като маслата влияят директно на мозъка, пък цигарите също зависимост, омегата и етеричните масла сигурно биха могли да повлияят. Сутрин, ако има вируси около нас, също ще го казах. Синузит, мента, инхалации с една капка или салфетка. Или пък замазване в 1% разтвор, може отвън да се маже, помага при синусит, при псориазис, лавандула, базово масло, 2% разтвор. Охапването от отровна змия може директно да се сложи и даже слага повече от една капка. Има така ефективно действие. При ендокринни проблеми лавандулата влияе много добре. При щитовидната жлеза лимон и лавандула и халат се мазане вано. Но като цяло подходът е индивидуален в ароматерапията и когато нещо искаме да повлияваме, трябва консултация вече с специалист.